На 5 ноември 2012 година, понеделник, в Туристически информационен център Огняново се проведе встъпителна пресконференция по проект «Реставрация, консервация и социализация на късния античен град Никополис Атнестум». Бенефициент по проекта е община Гърмен. На пресконференцията присъстваха журналисти от местни, регионални и национални медии, господин Ахмед Башев, кмет на община Гърмен, заместник кметовете Минка Капитанова и Емилия Топалова и секретаря на общината Силвена Русева, много общински съветници и хотелиери. Ръководителят на проекта Виолета Булгурова, началник отдел програми на Европейския съюз, представи основните приоритети в дейностите, които ще протекат през следващите 24 месеца, както и източниците на финансиране. Стойността на проекта е 2 милиона 350 хиляди 406 лева и 25 стотинки, съфинансирането от Европейският фонд за регионално развитие в размер на 2 милиона 230 хиляди 65 лева и 45 стотинки. Допълнителният собствен финансов принос, който ще осигури община Гърмен, е в размер на 120 хиляди 340 лева и 80 стотинки. Дейностите по реставрацията и консервацията на обекта включват източната крепостна стена, южната крепостна стена с 5 кули в късноантични терми, перистална сграда, изграждане на алейна мрежа, изграждане на приемна зона с разширение на съществуващият паркинг, изграждане на чешма, изграждане на своеобразен амфитеатър, място за екскурзоводна беседа и наблюдение на консервираните и експонирани останки на термите. Ще бъдат обучени 3 души за следните професии: аниматор в туризма, екскурзовод, аниматор-гранчар. Проектът предвижда разработване и популяризиране на следните туристически атракции: обиколка с туристическото влакче, гранчарска работилница, римско облекло, атракция стрелба с лък, организиране на международен античен фестивал на територията на античният град при приключване на всички дейности по проекта. Основният резултат, който ще се постигне с успешното реализиране на настоящият проект, е подобряване, обновяване и доразвиване на съществуващите туристически атракции в община Гърмен като цяло и популяризиране на общината като място за развитие на културен, балнеоложки и други видове алтернативен туризъм.